Аре, маняк. Стегни я. Стегни я. Аре, маняк. Дръж я. Аре, мести. Аре. Чек. Между другото, неочаквано добър опит. Направих най-трудното движение да хвана гастона след това. И после трябваше да отпусна ръката и да кръстосам. Което, може би отначало, когато се тръгне, е една идея по-трудно движение. Но пак добре, като за първи опит отначало.